През 1986 светът трескаво започна да измерва различните форми на живот в микро и милисиверти, в терабекерели и изходни показателни за радиационния фон единици. На 26 април Чернобилската атомна централа направи най-лошата реклама на ядрената енергетика. Десетки загинаха, хиляди бяха облъчени, следващите поколения заживяха с бремето на йод 131, цезий, уран, плутоний, стронций, техни изотопи с дълъг период на полуразпадане. С годините тази терминология леко отзвуча и трябваше да не се актуализира поне стотина години. Такава хипотетична цикличност на авариите прогнозираха експертите. До март 2011. 25 години след Чернобил гръмна Фукушима. Сигналите са лоши, защото по оценки за безопасност на атомните централи се говореше, че такива случки като в Фукушима, Чернобил и преди това Три Майл Айланд в щатите се случват веднъж на 10 или 100 хиляди години даже, а се вижда, че в рамките на 30 години три подобни случаи има, което налага сериозно преразглеждане на оценките за безопасност на такива съоръжения. Да, сигурно ще има такива аварии. Няма да е последната. Колкото повече стават ядрените централи, толкова по-вероятността да стане нещо се увеличава. Няма начин. Това е изключително тежка авария с три блока със стопени активни зони и компрометирани или частично стопени, стопено гориво в басейните за отлежаване на отработилото гориво. Даже четири басейна, защото и на четвърти блок басейна е засегнат. За да издържи реактора на девета степен земетресение и само вълната да го, цунамито да го повреди. Това и за реклама може да мине. Вау! Вау! За първи път чувам такова нещо. Реклама на ядрената енергетика, това, което става в Фукушима. Това е черен хумор, сигурно някакъв. Един души от персонала на централата са преминали бариерата от 100 милизиверта. За професионално облъчване границата е 100 милизиверта за 5 последователни години и не повече от 20 на година. Това е за нормална експлоатация. Аварията в Фукушима активизира всички ядрени регулатори по света. Започна трескаво следене на преноса на въздушни маси и конкретно на това какво съдържат. Повече от 440 ядрени реактора работят по света. 154 от тях са в Европа. Това е около една трета от общия брой. Приблизително толкова произвеждат енергия в Северна Америка. Останалите са в Индия, Китай и Япония. Десетки от тях са в експлоатация от 1965 година, като тези в Фукушима. Още при първата експлозия, експертите определиха северния японски град като втори Чернобил. Мартинските събития през 2011 наложиха неизбежния паралел между двете най-драматични катастрофи в историята на ядрената енергетика. Паралела между Фукушима и Чернобил е, че и двете са ядрени аварии. И при двете се наложи евакуация на население. Но причините са съвършено различни. Чернобил е резултат на лоша конструкция, ниска култура на експлоатация и лоша държавна политика. Това е положението. А при Фукушима това е девета степен земетресение и вълни цунами 25 метра. Девета степен е чудовищно земетресение.
в конкретния случай в Япония значителна радиоактивност беше изхвърлена в океана. В някои от случаите там беше основният затоп беше Йод-131, което не би трябвало да доведе до някакви тежки екологични, просто защото има 8 дни период на полуразпадане. Японският регулиращ орган повиши оценката за нивото на аварията и постави най-високата максимална оценка 7, колкото беше, между другото, и на Чернобил. Основанието за това е всъщност изискване на ръководството на скалата INES, което казва, че ниво 7 е свързано с изхвърляне на няколко десетки хиляди терабекерела радиоактивност при изчислена към Йод-131. Нещо, което по оценки на японския регулиращ орган е достигнато. Те искат, те предложиха, че не е пета степен, а е седма степен по скалата INES. Главно от съображения да могат да увеличат компенсациите, помощите на тези, които бяха изселени от 20-километровата зона. Що си мислят за хората? Колкото е по-висока по скалата INES аварията, толкова е по-голяма вероятността да получат повече помощ. Има много инциденти, за които светът не предполага. Някои от тях не фигурират дори в архивите. Твърдят го експерти от различни националности. Те уточняват, че не става въпрос задължително за крупни аварии в атомни централи, въпреки че има и такива. Инциденти има на всички централи по света, но са значително по-малка ниво на сложност и на застрашаване на безопасността. И разбира се, без изхвърляния в околната среда. Операторите винаги имат интерес да укриват информация, не за да не плащат населението, а по-скоро за да си минимизират последствията, които те така или иначе би трябвало да понесат в резултат на това, че са изпуснали ситуацията. Няма събитие, не говоря за авария, събитие, независимо от това колко да е ниско, нивото му, за което ние да не знаем. За България има данни. Аз в практиката си повече 17 години в АЕЦ Козлодуй съм бил свидетел на два сериозни инцидента и в двата случая имаше укривана информация. Между другото, първият инцидент, който се случи в септември 1992 година, беше първоначално беше сходен с това, което се случи в Фукушима до момента, в който цунамито там заглуши дизел-генераторите и централата съвсем престана да се захранва с електроенергия. Подобен случай имаше поради причина изгаряне на трансформатор. 5 и 6 блок също бяха обесточени в септември 1992 година, но дизел-генераторите сработиха и спасиха ситуацията с охлаждането на реакторите. Няма събитие, което да е скрито, замазано, прикрито. Това са спомени от някакви други времена, от някакви други места. По-пресният случай е от 1 март 2006 година, когато поради спиране на една от главните циркулационни помпи се наложи да се намали мощността на реактора на 5-ти блок, ако не се лъжа. И в резултат на манипулациите на операторите стана ясно, че 22 от 61 контролиращи органа, които трябва да се спуснат в реактора, за да го заглушат, да го спрат, не могат да паднат. Уникална ситуация. Бяхме на ръба да се изгуби контрола над реактора. Има няколко големи промишлени аварии с ядрени съоръжения. Англия, Три Майл Айланд в Съединените щати, Чернобил. Преди няколко години авария от ниво 4 беше оценена. Тогава имаше в завод близо до Токио, който е ядрено съоръжение, но не е ядрена електроцентрала. Един от добре укритите инциденти е в Игналинската атомна централа в Литва. Случва се 3 години преди Чернобил. На очи се набиват поне две съвпадения между тези две централи. Първото, условията, при които аварира реакторът в Литва, са подобни на тези в Украина. Второто, реакторите също са от един тип. Първо поколение РБМК. Конструкторите на чернобилските реактори са наясно, защото инцидентът в Игналина става по време на строежа на четвърти блок.
те кротко по мегаломански не се съобразяват със сигнала, докато отекват тътенът на 26 април 86-та. Радиоактивният облак прилита над няколко бивши съветски републики, Скандинавския полуостров и братска Източна Европа, където е и скромна България. Докато той лети, хората манифестират, замезват стабилно с зеленчуци и дори не подозират какво виси над тях. Всъщност, не всички са в мъглата. Има и такива, които знаят подробностите, чакат първомайския дъжд да отмине и получават по график храни от незамърсени райони. Малко по-късно информацията се прокрадва до простосмъртните и настава неизбежната паника, която дава старта на радиофобията. Последици от Чернобилската авария има. България беше засегната от радиоактивните замърсявания, но дозата, която получи българското население от Чернобилската авария, 0,73 милизиверта за една година за един човек. Някакви здравни последици при такова ниво на облъчване просто няма как да настъпят. И оттам нататък има няколко хиляди спонтанни аборта от страх. Загубихме 2000 деца, понеже разрешихме абортите по желание 86-87, те бяха в България забранени изобщо аборти, освен по специални показания. И жените изплашени, 2000 повече аборта по желание. Толкова. Между другото, внучката ми е родена 87-та година по време на втория радиационен пик на Чернобил. И моята снахица вика Василев, ние Василев си викаме, какво сега да раждаме? Вика, ще ги раждате? Мома господица на 24 години, свирка си, толкова. Баш в пика на радиацията. Аз да не съм луд да си излагам децата на рискове. Близо година след аварията на много места беше изваден фураж, който беше оставен след аварията и все още съдържаше радиоактивност. Имаше един така наречен втори радиационен пик близо година след Чернобилската авария. Ядехме марули, ядехме плодове, такива зеленчуци, ранните тогава, защото не знаехме. След това разбрахме, мене от Югославия тогава ми се обадиха едни познати, вика не яш, защото той тогава не можеше и да се говори много, вика не яш, ще зарзават, без да знаем за какво. Добре, викам, защо да не дей яш, пък после ще разберете. И действително, така и стана. Аз изпомням, в градината нещо копаех, и точно в този момент така малко ми се завърте съзнанието или как да... И тогава не съм знаел. След това си го обяснявам, че това е някакво влияние било. За съжаление, понеже не сме знаели. Ако сме знаели, щехме да седим вкъщи, нямаше да купаем. Първия сигнал беше подаден от Швеция. Съвсем случайно бяха засекли повишаване на фона. И оттам нататък вече руснаците, тогава Съветски съюз, беше принуден да си признае, да покаже кадри и така нататък. По време на Чернобилската авария имаше една специална експертна правителствена комисия, която предлагаше мерки за защита. Аз съм един от членовете на тази комисия. Ами ние не знаехме, например, че по това време лети специален самолет, хеликоптер, който търси чисти места, където да преместят политбюро и правителството. Ние, членовете на комисията, не го знаехме. Процесът срещу председателя на постоянната правителствена комисия за преодоляване на последствията от стихийни бедствия, аварии и катастрофи Григор Стоичков и заместник министъра на здравеопазването и социалните грижи професор Любомир Шиндаров предизвиква шумни спорове. Съдът е натоварен с очаквания за възмездие. Привържениците на ядрената енергетика го наричат фарс. Все едно какво е определението, още в началото на този процес е стопиран проектът Белене. През следващите години се оказва, че прощапулникът му е бил с мощен отрицателен заряд. АЕЦ Белене перманентно е пред старт и винаги изниква нещо, което пречи площадката да се превърне в централа. Разиграва се и сеизмичната карта. Всички тези за Белене вече се разглеждат в контекста на Фукушима. Белене, това е принцип нова технология. С абсолютно нови критерии за безопасност. Така наречените пасивни системи в тези блокове са много широко застъпени. Няма сравнение с блоковете в Козлодуй. Това е нова ера в проектирането на атомни централи. За сеизмиката на
площадка Бенене са правени огромно количество изследвания. Като се започне още от 70-те години предварителните изследвания, 80-те години започва строителството на централата, продължени са тези изследвания. 90-та година спира строителството на първи блок в Белене. Периода 95-2000 година са проведени още един кръг от изследвания. И на базата на всички тези изследвания заключението е, че площадката на АЕЦ Белене се намира в най-спокойната сеизмично отношение област в радиус 320 км наблизо. Аз съм абсолютно сигурен, че целият театър и сценките около АЕЦ Белене, ще ли се строи, няма ли да се строи, е с цел отклоняване на истинския проблем, който е в АЕЦ Козлодуй. Мит или абсолютна истина е интензивният мониторинг на двата ни действащи реактора в Козлодуй. Залогът е твърде голям, за да има една проста версия. Козлодуй, вероятно, без преувеличение, айде да не е най-проверяваната, една от най-проверяваните е централищата. Защитниците на ядрената енергетика въобще в България масово през последния месец, откакто стана трагедията в Фукушима, изключително нагло и грубо лъжат и заблуждават българския народ за това, че АЕЦ Козлодуй била най-проверяваната атомна централа в света, за това, че примерно даже в момента блокове 5 и 6 били от трето поколение и всякакви такива подобни недомислици. Това е глупово. Прави се всичко възможно да се спазват в момента действащите стандарти за безопасност в двата блока в Козлодуй. Обаче, ако някой каже, виждаш ли, няма никакъв риск, просто това е подвеждащо. Пети и шести блок са пуснати съответно 1987 и 1991 година. На тези блокове беше направена много мащабна и скъпа модернизация. Освен, че беше заменено оборудване, беше модернизирано оборудване и бяха направени значителни подобрения на безопасността. Някъде около проверките на централата се прокрадва една стресираща версия за горивото, с което се произвеждат около 35% от родната електроенергия. Лансира я ядреният физик Георги Котев. 17 години той работи като главен експерт по реакторно-физични анализи в Козлодуй. Аз категорично твърда, че 7-ма година АЕЦ Козлодуй работи с нерегламентирано, нелицензирано, нетествано преди това в Русия, рециклирано ядрено гориво, без санкция от Агенцията за ядрено регулиране. И това е уникална, огромна по своя мащаб и характер корупционна схема, без подобен аналог в света. Има замяна на горивото и то беше извършено в периода 2004-2008 година завърши периода. Стария тип гориво ТВСМ беше заменен с нов тип гориво ТВСА. И двата типа са заводите на корпорация ТВЕЛ. Новото гориво има редица предимства и то се задържи изключително стабилно. Опасността идва от факта, че горивото преди това не е тествано в Русия. Т.е. доставчика не си е направил труда, не е похарчил средствата, за да мине един 4-5 годишен период на поетапно тестване, наблюдение, описание и документиране на поведението на горивото и чак след това да ни го предложи на нас. Всичките тези експериментални периоди той ги прави на наша територия в България. За наша сметка и опасността идва от това, че горивото се държи непредвидимо. Разкритията на ядрения физик Котев смутиха институциите и колегите му. Те уточниха, че вероятно става въпрос за игра на думи между замяна и подмяна на ядреното гориво на АЕЦ Козлодуй, както и че няма нищо нередно, още по-малко криминално. Има твърдение за криминална подмяна, нещо, което е от компетенциите на разследващите и правораздавателните органи. За нас този въпрос е приключил. Именно заради това, че горивото е непознато,
Поради тази причина АЕЦ Козлодуй от 7 години не разполага с така наречената техническа обосновка на безопасността. За зрителите е по-популярно да си го представят, че това е основният документ – паспорта на атомната централа. Атомната централа няма паспорт от 7 години. Извън скандала за горивото на Козлодуй, светът плавно се раздели по линията песимизъм-оптимизъм. Страната, която вероятно е дала едно ухо на тезата на Георги Котев, Русия, планира да изгради 40 нови реактора през следващите 20 години. Още толкова ще проектира в чужбина. Германия побърза да изключи реакторите си, пуснати в експлоатация преди 1980. Някои експерти определиха това решение като екологично правилно и национално отговорно. Други побързаха да оспорят правилността и очертаха атомната география около страната. След като толкова високо развита държава с толкова високи изисквания и стандарти за сигурност като Япония не може да избегне ядрените последствия след земетресението, това означава, че ние в Европа, в Германия, не можем да се върнем обратно към дневния си ред. В Германия нещата са малко по-сложни, отколкото в другите европейски държави. Там преди години беше изготвен един график за поетапно закриване на ядрените блокове. За зла участ се случи Фукушима, при което германското правителство разпореди 7 от блоковете да бъдат спрени за срок от 3 месеца. И почнаха да внасят ток. Спряха преди една седмица 7 реактора и на другия ден внасяха ток от Франция, защото не им стига тока. Ами те са си направили сметката, че е по-добре да внася ток, отколкото да рискува живота на хората си. Те явно ценят човешки живот много повече, отколкото в България със сигурност. Ви зачертахте ядрената енергия направо. Не, не искам да я зачертавам. Аз искам тя да се развива, но не по начина, по който го правя. Аз искам тя да е прозрачна. Ние ако днеска кажем, че спираме Козлодуй, двата блока, утре в България ще има много по-сериозен режим на тока, защото просто няма откъде да купим тази еквивалентна мощност. Няма около България, няма откъде да я купим. Най-развитата в ядрено отношение държава в Европа е Франция, знаете, с над 70% продукция на електроенергия от техните централи. И там поддръжниците на ядрената енергетика в Франция даже намаляват. За Италия и Австрия въобще дума не може да става. Австрия не строи и не експлоатира атомни централи, ядрени централи на своя територия, но е заобиколена от всякъде с страни, които имат и експлоатират. Това са Швейцария, Германия, Чехия, Словакия, да не изпусна някоя, но тя е обградена с ядрени централи от всякъде. Докато светът се разделяше, Фукушима все още тлееше. Радиационна вода се лееше в океана, а облакът отиваше на където го духне вятърът. Облакът от Фукушима обиколи планетата и касна на връх Мусала. Оказа се, че в него няма нищо притеснително, дори за запалените природолюбители, които в този момент са наглеждали Рилските езера. Такива от такъв порядък резултати, става въпрос за няколко стотин микробекерела, са измерени и в Гърция, и в Румъния, и в цяла Европа, и в Съединените щати, и в Канада. Стойностите са изключително ниски в сравнение с средногодишните допустими концентрации. Няма някакъв ефект от присъствието на такива ниски количества йод върху здравето на хората, но така или иначе регистрация има. На Мусала, извинявайте, някой може да е погънал 3-4 милиарда йод и да се е изпишкал. От това ли може да е регистрирано? Например, може да е от някой европейски реактор, защото реактори ги при нормална работа изпускат йод. Къде пише, че е от Фукушима? На йода да не би да има табела, аз съм от Фукушима. Няма такова нещо. Особено и О-131, единственият източник, от който може да дойде, е Япония. Има направени вече доста компютърни модели, които показват точно как се е движил преноса, кои дни е стигнал на различни места по света. Така че няма колебания за това, че първоисточника е Фукушима.
Хората бяха спокойни, че радиацията е нищожна, но за всеки случай изкупиха йода от аптеките. Това не трябва да се приема като клинична българска фобия. От 86-та целият свят е във форма. Такива ефекти имаше и в други европейски страни. И не е чисто български синдром. Хората имат рефлекса от Чернобил, имат страховете си. След изгрева на Фукушима предстои сериозна преоценка на атомната енергетика. Бъдещето й гравитира около реакторите трето и четвърто поколение. Специалистите разработват нови аварийни планове. Някои тотално отричат атома и залагат на зелената енергия от възобновяеми източници. За сега вятърната енергия е 18 пъти по-скъпа от тая от АЕЦ. Извинявам се, германският пенсионер може да се съгласи да затвори атомните централи и да плаща по-скъпа енергия. Но в България? Друг е въпросът за как трябва да изглежда енергийния микс на една страна в съвременните условия. Какъв трябва да бъде дела на ядрената енергия. Но всичкото това в контекста на съвременната ситуация, най-малкото в Европейския съюз, климатичните промени, изискванията за ограничаване на емисиите на въглероден оксид и така нататък. Откъде ни дава енергията в момента природата? Не от слънцето. Това е природата. Всичко останало, което прави в човека, обработване на нефт, на газ и така нататък, това е това, което е измислил човека. Обаче природата ни дава енергията от слънцето. Какво е слънцето? Това е един термояден синтез. Ако сега се върна 25 години назад, когато започнах своето обучение като инженер-физик, сигурно бих се насочил към възобновяемето, а не към ядрената енергетика, която в световен мащаб, не само между нас, Русия, в световен мащаб е една черна дупка, силно непрозрачна и с много такъв силен криминален оттенък. Извън директните препратки към експлозията в Фукушима остава един детайл, който е известен само на специалистите. Реакцията по веригата природно бедствие, ядрена авария, е предизвикала изместване на земната ос с 17 см. Констатацията е на учени от лабораторията за реактивно движение към НАСА в Калифорния. Пак те са открили, че денонощието е станало с 2 микросекунди по-кратко. Но това са само детайли.